Казват, че образованието било на много лошо ниво, понеже учениците и студентите не четели достатъчно. Казват, че учителите и преподавателите били на много ниско ниво, шайба, понеже заплатите им били ниски. Но има един студент и един професор, които чрез делата си зашлевяват шамар на всички критици. Посрещнете отличникът Здравко Ахилесов и гения професор Коста Тазобедрев! Айде да влиза следващия кандидат! Следващия кандидат да влиза, да влиза следващия кандидат! Да влиза следващия кандидат! Айде да влиза! А! Професор Тазобедрев! Ко правите тук? Ау! Ау! Здравко, Ахилесов! Ахилесов, здравко! А! А, как какво правя? Правя го? Това, аз съм председател, секретар и член на комисията за назначаване на начални учители. Интересно. Секретар, член. Да. Винаги сте били само член. А сега и други големи работи. Ахилесов, не се прави на умен. Не ми се прави на умен, защото дори не си и тъп. Ти си извънредно тъп. Тъп, ама извънредно, бе, Ахилесо, бе. Как може да си толкова тъп? Кажи сега, какво правиш тук? Правиш, ама какво? Ще явявам се на конкурса, бе. За начален учител. Да. В 516 училище в Суходол. Боле, майко, Ахилесо, ти учител. Естествено. Учител. Ти. Аз. Учител. Майко. То тебе никой не може да те научи, а ти да учиш. Да учиш ти. Професор, чете децата в началното училище не знаят нищо. Няма да разберат, че аз нищо не знам. Но щеше ме гледа като бог. Да, Хилесов, като бог. Като бог на неграмотността обаче. Ти си бога на неграмотността. Неграмотни ромчета да им преподаваш, пак са по-грамотни от тебе. Да. Така да знаеш. Учителят винаги се радва, когато учениците го задминават, професор. О, как може бе, Здравко, бе? Как може бе? Ти не можеш да си вземеш изпитите, учител ще ми ставаш. Как изобщо си влязал в университета? Как си влязал в университета изобщо? Как си влязал? Въобще, как? Как си влязал, питам, в университета, бе? Влязох по наследство, професор. Баща ми го завеща. Така е. Да, той не успял да завърши образованието си. И го предаде на мене, аз да го завърша. Oh. Дай Боже, след време да имам син, та да го предам на него, та дай Боже той да го завърши. Охо, майко, по-тъп от тебе никой не може да бъде. Че и учител ще ми става, на какво ще ги научиш тия деца, бе, Хилесо? Деца ще ги учиш, ама на какво, бе, моето момче, бе? Не, ще ги уча на той уной. На той уной. Аз съм супер подготвен. Така ли? Аз използвам най-модерните помагала, да, и пособия. И какви са тези помагала и пособия? Ама ето, какви са? Какви са тези? Ще ви покажа. Най-новите учебници и тетрадки, които са на пазара. Какво е това, бе, Ахилесо? Какво е това, бе? Коя е тази, бе? Коя е тази? Как коя е, професоре? Много известна поп-фолк певица, бе. Те учат децата, освен така, на най-важните неща в живота. Така ли? Да. И защо се е сложил на учебника по биология? И как защо? Да се учат децата, бе. Да се учат по-добре. Момченцата веднага ще научат къде е бедреният мускул, така ли? Къде е тазобедрената става, професор Тазобедрев. И най-важното, къде е млечната жлеза. Колко е развита и как може да бъде доразвита. Това какво е, бе? Знаеш как ще доразвия сте, бе? Така ще доразвия, че... Кажи ми сега, кой е този на учебника по математика? А не го ли познавате, бе? И, това е Тони Стораро, бе. Ми да. Тони Стораро. Най-големият математик сред изпълнителите. Така е, да, децата с него ще се учат много лесно да броят. Най-големите му хитове са с числа. Така не ли? Не знаете? Не. 2, 3, 4, 6, 6, 6. Професоре, пишете ми 6. 6, 6, 6. Сега дърведър ще ми пише 6. Никой не е 6, 6, 6, 6. Да, но ти пише 2, 2, 2.
така до 100, тъй ли? Е, леле майко, ужас, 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 леле майко, ужас. Ми коя е тъс или тос ли беше, какво е то и сега? Азиз, бе, ази, Азиз. Какво е това? Азиз. Мъж ли е, жена ли е, то не мога да го разбере. Ето Азиз, на тетрадката по гражданска защита. Да, за да се учат децата да се пазят от такива. Точно. Страхо. Хайде, сига тия глупости, сига глупости, сига! Господ да пази! Ай, щом си се явил за учител, ще те разходя така по целия материал, за да видя какво ще учиш децата. Да видим какво знаеш по биология. Айде, нали имаш учебник по биология? Имаш учебник. Кажи ми сега, кои зъби растат последни? Последни, кои зъби растат? Това е лесно, бе, професоре. Изкуствените! Трахко, изкуствен ти е мозъка на тебе! Мадреците растат последни. Нищо не знаеш. Нищо не знаеш. Нищо! Нищо не знаеш, моето. Айде, изпитайте ме нещо по-лесно така. Какво по-лесно? Ще ти изпитам по литература. Въпреки, че си съмнявам да ти е лесна литературата, но... Айде сега, максимално ще ти улесня със следващия въпрос. Ако можеш да се срещнеш с някой твой любим писател, жив или мъртъв, кого би избрал? Ами, живия! Знаех си, че това няма да доведе до нищо хубаво. Нищо хубаво. Я да видим сега по история. По история учил ли си? Естествено. Как си по история? Научил ли си историята? Историята, научил ли си? Историята. Научил ли си, я тебе питам? Горе-доле. Горе или доле? Научил си. Какво си научил? Кумси-кумса. Така. Браво, бе, ти езици си знаел, бе. Кумси-кумса. И какво си научил, а? Кумси-кумса. Това по история ли? Да. Айде, бе. Не, или пак по литература, а? По какво? Хилесов, не ми запрей на умен. Не ми запрей на фейск и учен. Ще седи за песничка, бе. Какво? Кавалн сава. Кумси-кумси-кумси-кумса. Че не ребъдам ламо. Какво ми плести работи, бе, Хилесов, бе? Отплесах те, бе, професор. Какво знаеш ти? Въобще, какво знаеш? Какво знаеш, учен Кусми-Кусма? Кажи, бе, какво знаеш? По история ли? По история какво си научил? Научил ли си нещо? За история говорим. На мене ми е достатъчно... Какво? Че знам само една история, професоре. Каква е тая история, дето я знаеш? Коя е история, бе? Средновековна история ли? История на България ли? История на света ли? Коя е? На България ли историята? Коя е история? Тази история за вас и учителката по химия. Хайде, бе! Как се натискали в едно междучастие? Как... И как сте отпразнували... Какво, бе? Съединението в туалетната. Стой! Стой! Аз бях!